Здравейте хора, аз съм Мартин Брод 2. Сега снимам, за да съобща нещо. Още няма представа да си изтъркам моите клипове. Ще почна да ги изтъркам, просто че имам много нови клипове. Сега, че написах това, че спра, че пусна една музика, де? И че почна да пиша. Ако не чуете музиката, е проблема, защото съм с слушалки и време да пиша. Хора, искам да кажа, че не снимах толкова време, защото нямах с какво да снимам. Ще проверя този канал, ако искате и вие се абонирайте. Но аз имам проблеми, лагове. Затова може и да не мога да се абонирам. Ето, аз имам бавен интернет. Яко. И това аз бях Мартин Брод 2. Това ще има епизод. Ако се харесвайте, моите приятели. Мога сега. Също може през седмица чак че снимам. Събота, неделя, така. И чао!